Само преди 5 години 10 човека от село Пиперковчифлик решават да създадат кукерска група, която да спазва традицията и в първия ден от новата година да гони злите сили от селото, а в последствие и в околните населени места, където са канени да гостуват. Тръгна случайно всичко, събрахме се и почнахме от малко-малко и така. След надигнахме повече хора, по-голяма група и тепърва почвам участие. По какъв начин подготвяте костюмите си? Ами с много труд и много работа. Последните седмици преди фестивала повечето от нас въобще не са спали, постоянно бяха в мечкарницата и работеха. Просто това ни идва отвътре и всички го правиме, защото ни харесва. Кукерите вече наброяват около 70 човека. Най-малкият приемственик на традицията е на 4 години, а най-възрастният на 72. Участието на мечкарската група в Международният фестивал на маскарадните игри Сур в Перник е първата им изява на толкова голяма сцена. Какъв ритуал представихте? Ами представихме сватба. Точно приемането булката в семейството. Имаше младоженец, булка, кума, кум, свекърва, свекор. Играха хоро около сватбата, звънчарите обикаляха също. Имаше мечкар с мечка, циганка, съдия, футболист, които те върват не покрай сватбата, но назад, покрай публиката, за да ги забавляват. Може ли да бъде описано чувството да сте на такава сцена, в която стотици, може би хиляди са вперили поглед във вас? Чувството не може да бъде просто описано. Чувството е уникално и в момента, в който разбрахме за тази награда, повечето от нас дори със сълзи на лицата бях. Това е уникално чувство, неповторимо. Мечкарската група е наградена с бронзов медал за запазване на местната традиция и е класирана на 10-то място по избор на публиката за атрактивност. Това, че вашият дебют е така високо отличен, по какъв начин ви кара да се чувствате? Ми чувстваме се перфектно. За първа година медал, доста щастливи и нахъсани за фестивали напред. Кукерите възнамеряват да превърнат в традиция участието си в Международният форум Сур в Перник, но също планира да се изявяват в различни фестивали в България.